Нематодите причиняват много вреди при отглеждане на зеленчуци и различни селскостопански култури. Много често дори компрометират цялата реколта. Гъбите от род Пурпуреоцилиум лилацинум са естественият биологичен враг на нематодите. Те паразитират върху различните видове от тях. Хранят се с техните яйца, цисти и възрастни, като спират цикъла им на развитие и тяхното размножаване. Пурпуреоцилиум лилацинум успешно контролира коренововъзлови, галообразуващи, картофени и много други нематоди. Има силно изразен овоциден ефект. Бионемаксид е биологичен микробиален продукт на Global Agro Solution. Представлява смес от гъби Пурпуреоцилиум и гъби род от Гломус, които живеят в симбиоза с вашите растения. Защитават ги и помагат за пълното им изхранване. Микроорганизмите в бионемаксид създават мрежа от мицел в почвата и запазват жизнеността си за дълъг период от време. Бионемаксид помага на растенията да преодолеят стреса, причинен от почвени нематоди. Той е биологична алтернатива на много химически продукти, дори превъзхожда действието им многократно и дава пълно решение без карантина. Напълно безвреден. Той може да се използва по всяко време без ограничение. Позволява да се прилага почвено и с фертигация. Лесен е за използване и е на достъпна цена. Global Agro Solution създава иновативни комбинирани продукти, даващи работещи и безопасни решения за всички проблеми в земеделието, които досега са смятани за нерешими. Нека заедно да направим земята и храната ни по-чиста и безопасна за самите нас. Лесно е.